Здравейте, колеги, както и да е. Можете да ми викате Гросмайстор Марто, защото днес съм подготвил рокада в компанията. Разчитам на моя верен офицер Ана Мария. Заповядай до мен. Страхотна си, много добре изглеждаш. Благодаря, Марто. И ти ставаш. Благодаря ти, знам. Както те видяха и като добър конспиратор, зрителите, така че днес ще коментираме заедно тайната мисия на трите изкусителки в Ергена. Какво не им достигна? Стил или сексапил, ще си каже на червения стол една от тях, самата Кати Дойнова. Започваме след кратката пауза. Здравейте! Започваме с коментар на най-интересното от Ергена. Студиото е пълно с СРС-та и всичко, което някой каже от компанията, се излъчва наживо по телевизията. Днес Цвети Петрова е в командировка и на нейно място съм извикал агент Ана Мария. Тук са и обичайните сътрудници, за които си водят досиета. Тита, Асенко Кушев и Елпер Чочев. Здравейте, приятели! Здравей. Ана Мария. Здравей, много се радвам, че си тук. Аз не съм ли приятел? Приятели, но специално се обръщам към теб. Здравей, Ана Мария. Не, поименно не към всички, а само към теб. Значи, от началото ли почваме така? Уж си мой човек. От миналата година. Ти, когато Алпер ти се подмаза, целуна ти ръка и ти вече си в негови отбора, не в моя. Защо му даде ми целува ръката, бе? Ти що е целуна ръка? А виж, що се целувахте ви? Може да се въздържате, защото ние сме събрали тук за една интелектуална дискусия. Ако може, вашите си Аз отношения. да си ходя това. Точно така. Ана Мария, чакай да те питам сега, какво мислиш ти за тайната мисия на изкусителките? Успех ли беше или провал? Тотален провал. Значи тия изкусителки са всичко друго, но не изкусителки. Може би до някъде Санта Китана така се посправи с задачата, обаче Марая милата накрая как ревна, не можела да ги сваля мъжете, имала морал, па на 23 години къде е морал и отсъства. Тъй като очакваме малко по-късно да дойде при нас Кати, как се справи Кати? Кати, аз нищо не видях от нея. По едно време даже на церемонията я търсех да видя дали въобще е на коктейла. Аз не знаех там ли е, няма ли я. Тя се появяваше самото си във формата Кати и Санта Китана. Кати буквално каза ЗДР КОПР. Нали, това и беше цялата защита, защо трябва да остане и тя затова и не остана. Само заради това ли? Та нямаше присъствие, бе, човек. Не, нямаше. Тя въобще имаше ли желание? Желание Да я имаш. дават по телевизията, да. Но Да. да участва в Ергена цялостно да се вдаде, не. Желанието беше само от Санта Китана, според мен. Измежду трите. В този формат печелят тези жени и въобще вниманието тези, които създават нещо около себе си. Нещо те Емоция, привличат, да, аура. имат енергия. Добре, нека да пуснем в такъв случай едно видео. Думи на покаяние чухме в епизода с нощи. Нека да го видим. Аз приех задачата. Всъщност, това беше едно изпитание и за мен, и за моите принципи, разбирания и морални ценности, защото аз съм само на 23 и може би се подадох на тази идея, че мога да сея разруха. Но в крайна сметка, разумът наделя. Аз излизам като победител сама за себе си в моята лична битка и за това, че осъзнах, че аз имам ценности, защото на моменти съм мислила, че съм ги изгубила. На всяко едно момиче, което е възможно да срещне истинската любов, независимо дали тук или навън, наистина го пожелавам, защото дори да чувстваш болка, понякога е много по-добре, отколкото да не чувстваш нищо. И затова пожелавам на всяко едно момиче просто да чувства и да бъде истинска и наистина да търси любовта и тези усещания, които тя носи. Какво точно е искала да каже авторката на писмото Марая? Ще я питам лично следващата сряда. А днес на червения стол каним Кати Дойнова, която смело заяви пред цяла България, че работи основно върху себе си. Кати, добре дошла! Изглежда различно Да. от телевизията. Кати, Се зачервила. да, леко изчервена. Ами, драги зрители, както виждате, Кати я няма. Чакаме все още да дойде. Надяваме се да дойде. Ако дойде, ако не дойде, какво да правим? Продължаваме напред. Добре, нека само да изкоментираме. Защо според вас тя, ако, нали, дай Боже да е всичко наред, да е жива и здрава, защо тя не е дошла? От тебе ли е страх? Което е оправдано, защото погледни Силно се. се надявам да е в задръстване и просто да закъснява. Въпреки, че трябваше да е тук в 10 без 15, сега е 10:30, 45 минути вече. Искам да кажа, че мен ме заплашиха с пиари да дойда, иначе и аз не исках да дойда при него. Така ли? Да, заплашиха ме. Между другото, и аз чувам, че има притеснение Мартине, много се стараш да от правиш. тези, които трябва да идват при мен. Какво ще ги питам? Явно. Ти си прекрасен човек, ти въобще на Кажи никой им, лошо Галки. не си направил. Да, с правилния подход. Да, Правилният подход. Ти просто ме спечели с пари. Може просто понякога подхода да ми куца.
Макар че Ана Мария знае, че това не е така. Абсолютно не. Да, ето на виж, него вие подхода не взимате- му куца. Той е страхотен човек. Моля ви. виж, дори Пропускаме въпросите, които имах да задам на Кати. Ако искаш аз да я изиграя... Кати, оставаме за по-късно Ако това. искаш, аз ще седна, защото аз поне имам тия ръбета, ти ги нямаш. Нека да импровизираме в такъв случай, да минем към срещата, да речем, на Крис и Гориция. Гориция трябваше да покани някой от ергените, тя си спечели срещата и покани Крис. Какво видяхме в тази среща? Нищо. Повече химия има между мен и аптекарката, като ти да си купувам лекарства, защото нали химия. Не знам, прав ли съм или не? Абсолютно си прав. Аз съм на същото мнение. Хубава комуникация, и имат някакви неща, за които да си говорят, но само Чисто приятелска. приятелска. Да, Нищо да. повече. Той Той Крис, приятелска не е. Даже и приятелска няма. Не. той Крис е такъв по... Той е страхотен, той е... Ай, стига, бе. Направо Вие на нямате думи, някакво в бизнес двамата, бе. Много е готин, бе. Харесвам го, наистина го симпатизирам. Ми, ние Ама и ние го Слушаме. харесваме, ама ти май го харесваш за Като нещо го слушам, повече. Алпер, понякога си мисля, че наистина има общ бизнес с Ама- Крис, защото той е така. Ама аз съм тук, за да ги защитавам, защото вие само ги нападате. Те Кой са напада? Не, прекрасни бе, Крис е момчета. супер. Крис, какво? кой напада? Ами не знам. Даже Сега не Стоян, знаеш какво да кажеш, да излезеш с това. даже Стоян ми става много по-симпатичен. Между другото, ние малко прекаляваме този път. Аз виждам оператора и как се чуе. Кой говори? Да. Стоян ми става все по-симпатичен, въпреки своите крайности и особености, държа да го кажа. На тебе кой ти хареса най-много от тримата? С кой би излязла на среща сега, ако трябваше? С Гориция. Абаре, бе! Добре, с Марин. Не. Добре, с Крис. Аз... Не, абсолютно. По принцип е хипотетично, няма значение. Говориме хипотетично, Ана Мария. Хипотетично ли? Да. Пак казвам с Гориция. Добре, а какво мислиме за Симона? Играе ли малко двойна игра? Аха, Стоян, аха, Крис. Аз не знам вече как... Според Аз имам мен- чувство, че тя въобще не го харесва Стоян. Според мен въобще не харесва. И аз така мисля. Защо не си го признава? Защото не може да го признае. Тя не е Мария. В смисъл, Мария как застана и си каза, това не е моят човек, това е. Сори, Ако не ме си кефиш, тръгва. не става, да. Според мен тя просто няма смелостта да го каже, според мен, за да може да остане още случая, ако има шанс нещо да се случи с Крис. На мен ми е интересно дамите какво мислят, защото те повече усещат тия женски сигнали. Според мен, аз така ги виждам нещата, на нея и се иска да го харесва, обаче постоянно му намира някакви кусури, някакви Тя неща, само го които критикува, бе, да, човек. не Тя харесва само- в него. В същото време, веднага следващото изречение, Крис колко е страхотен, как с него е отпусната, за какви да... Всъщност, наистина, сега от зрителска гледна точка, с Стоян разговорите бяха доста така повърхностни, докато пък с Крис малко задълбаха, нали, повече. Не бяха само ахо и хи. Аз имам чувството, че те няма какво да си кажат и затова си говорят Да. някакви страшни глупости. Стоян и Симона. Може би те се има само лигавят и привличане от буквално негова все едно страна. нямат тема за разговор. Аз Ана Мария, имам малко по-различна гледна точка, да чуя. защото според мен Симона дори да го харесва, да го приемем хипотетично, защото и аз много не съм сигурна, но той прекалява с близостта към нея физическата. Той постоянно се Да. опитва да я пипа по коляното, по рамото, косата, което за такъв ранен етап на отношенията може да е много некомфортно и да пречи на комуникацията, докато Крис държи някаква дистанция, Да, тук си по-джентълмена. много права, Да, да. така че Симона дори да има някакви симпатии към Стоян, той с това постоянно бутане към нея малко я отблъсква. Може би трябва да й даде повече пространство И като да й бъде пипне си. косата, тя иска да му удари една глава в носа. Винаги всеки много, път. много Да. остро го приема. Това аз не ми харесва това. Ами аз търся някаква близост. Най-леката близост е нещо да я погариш по косата по принцип. Марти, знаеш ли колко време се оправяме за коктейл, моето момче? а? Знам, бил съм там, знам. Но, като говориме за Стоян, нека да видим едно друго видео. Съвсем очаквано, един мъж, поставен на другарски съд, се оказа недоволен и го изрази на 4 очи. Алелуя! Да си припомним. Аз не очаквам нещо толкова бързо при Не, мен. аз не знам дали очакваш, ама аз пък имам един въпрос към теб. Само един. За момента един, да. Добре, давай. Да давам ли? Давай смело. Ти имаш да ми кажеш нещо, не мисля, че има и по-подходящи начини за това. От да се надвикваме пред цялото имение някакси. примерно. По-сладко ми е така на мен. А по-сладко? Но. Притесни ли се? Аз това не мога да притесни мене. А това много ме радва мен. По-скоро ми прави лошо впечатление. Чак така ли? Да. Те първа какво ще правим тогава? Не знам. Сега кажи, ако искаш да сме по-сериозни, ти се притесняваш от моя висок тон, така ли да разберем? Аз съм певица по принцип. Оттам ли идват нещата? Да, просто имах ръст да грея гласните страни. Ама, то идеята е, че аз не се притеснявам от твоя висок тон. Ами? А по-скоро мисля, че не е това правилният подход към мен.
Харесва ми, когато една жена е настъпателна, но по правилния начин да усеща къде е границата. Тя на моменти я прекрачва и ако това продължи, не съм сигурен, че ще задържи интереса ми. Хареса ми, че Стоян се опита да й обясни, че не трябва така, обаче той го обясни, все едно говореше с майка си. Какво беше това уважение, какъв беше този респект? Бе, кажи, Муци, няма да се държиш така, че си заминаваш към България. Какво Ето мислите? ти певица. Ти така ли говориш? Стига Да, бе, ти си певица, ти такъв тон. На гледна точка на На възпитание. Да, повториме и така, но пък очаквах наистина Стоян да инициира този разговор. Ние вчера всъщност това го коментирахме, как трябва да го направи, все пак го направи, за което... Ма трябваше да е много по-твърд. трябваше. Какво направи? Всеки си е различен. Сега ти ако Не всеки беше, е Мартина, давай. айде моля те се. Добре, слаб ли му е характера на Стоян? 100% него го е страх от Санта Китана. Само от нея ли? Защото аз Не, както от гледам, май всички. го е страх от всички. От всички. Аз мислех, че Марин е Виктор, нали, ако сравняваме ергените, но Стоян човек, милички, а той наистина... Него го е страх от жените и го е страх да си изрази мнението. За мнението, да. Страх го е. Малко, за да не бъде отхвърлен, пак да не го... Кажете и ви от вашата гледна точка. кажи. Аз си мисля, че просто Стоян е такъв какъвто е. В смисъл, Да, може той си е го такъв, изкара, той просто е някакъв добряк. Не Просто е иска да по-мек, го да. решава. Това е. Не е бил на някоя от първите срещи, според мен, и не е разбрал, че той има възможност да си казва мнението и да отказва някакви неща, най-вероятно, защото имам чувство, все едно, нали, продукцията не е виновна. Тя казва, отиди пробай да целунеш тая, или кажи това. Той всичко прави, за да се хареса на жените, а според мен той може да отстоява своето мнение и не е задължително всеки път да бъде от все едно губещата страна. Защото до сега снимките, дет се опита да я целуне, там с Санта Китана, всеки... Винаги е... Кукушка, ще те прекъсна, защото ще направя втори опит да поканя в студиото Кати Дойнова. И така, уважаеми зрители, втори опит. Нека видим Кати Дойнова. Заповядай, Кати, добре дошла. Здравейте, здравейте. Здравей, приятно ми е. Мартин съм аз. Кати. Това за моята компания. Кати. Тук ли да се настанявам? Заповядай, тук си. Чакай, добре ли си всичко наред? Добре си, защото... аз казах, че всичко се Да, случва. дали всичко наред, защото Много закъсняваш съм добре. Малко два букуджийски камиона имаше, затова закъснях, иначе идвам отблизо. За кой Това говориш? версията за предзрителите ли е или... Да. Според мен говори за Крис, примерно, и за Стоян. Два бокоджийски камиона. Няма да ги обиждаш така, момчета. Как си? Спокойна ли си първо? Да, добре Защото съм. аз по едно време почнах да си мисля, че те е страх да дойдеш при мене. Малко, да. Страх ли те от някои въпроси, които мога да ти задам? Лекичко. Лекичко. Значи, защото аз имам няколко въпроса, едни по-пиперливи, едни по-обикновени, да дам с по-обикновените. Първо с по-обикновените, после ще видим. Ще видим как тръгне. Уточниме малко. Добре, да Айде, стига с предварителната игра, давай, че не... Бързате ли за някъде? Аз имам. Добре, Кати, кажи сега какво се обърка и защо всъщност ние не видяхме нищо от теб в предаването? Първо, защото нямаше никаква химия между мен и ергените. Изобщо не се усетихме. Нямаше как да се случи каквото и да било. Все пак аз няма как да ходя и да им се моля. А не мислиш, че поне трябваше да търсиш интересен по някакъв начин? Пробвала съм се. Сега то не всичко е излъчено, както се сещате. Пробвала съм се, но според мен техните фаворитки даже им забраниха накрая да си говорят с нас, така че... Забраниха ми си говорят с вас? Да. Така ли? Чай сега, това фактически ли е? Чула ли си го? Чула съм, Няма видяла лошо съм го. Кои фаворитки? Те дори и те не си говореха с нас, така че... Вие си бяхте отделно звено. Да. И дразнахме просто. Остана ли си близка поне с другите две изкусителки? Разбира се, да. Добре, аз съм си подготвил няколко въпроса, които искам да ти задам. Добре. Да, само ще си гледам. За мен добре се държи, но това е един образ в предаването. Това не е той. Да ме твърдиш, че Марин играе образ през цялото време. Да, момичетата са заблудени, че той е много стеснителен, много мил, много дрън. Но всъщност виждаме как той обикаля на срещи постоянно с различни жени, заблуждава Михаела да го чака и така. Аз ви казах, че ще намерите нещо общо помежду си. Да, между другото, и аз съм нагоре-долу същото мнение. Така Доста то играе. се вижда. Добре, още един въпрос имам. Друга твоя култова реплика. Не управлявам 120 човека, защото ако беше така, нямаше да съм тук. Това директна провокация към Цвети Велева ли беше? Ама това мислите ли, че е моя реплика? Аз мисля, че е Твоя е спокойно. Аз няма да ти питам, ако не е твоя. Твоя е. Добре, така е, не знам, защото Цвети Велева обясняваше, че има корпорация или какво. Да, но ти това откъде го знаеш? Ние по принцип от външния свят си се знаеме с ще си кажеш с така. Цвети, да. Се познаваме сега, нали, не сме най-добри приятелки, но имаме и много общи познати, излизали сме през годините.
какъв ви е конфликта с Цвети Велева? Защото явно понамири на конфликт. Не, чак Мъж? конфликт няма. Не. Просто не я харесваш? Беше ли... Стига де. Аз се обърках. За кой Направи ставаше интригата въпрос? вече. За теб или за Марая? Ами, Че според си мен Марая го излизала... каза, но- Не, ти си излизала с мъжа на нея. Не, Марая беше излизала. Малко стана турски сериал. Аз се обърках в един момент. Но нормално, те има 3-4 мъже в тази София и да се оплетете в един момент. Аз не ви обвинявам. Също друго, което казваше, ангелът на мъжете е много слаб. Ами, Какво слаб е. стана с ангела на мъжете в предаването? Ами, моя явно беше по-силен. Не знам, аз наистина не ги усетих Или тия ти момчета. беше слаба изкусителка? А, Опита ли се, може аз опита ли се съм да била ги слаба изкусиш? изкусителка. Реално. Защото ние не го реално, видяхме. Гледай сега, сядаш, говориш си с някой, ако ти хареса да го закачаш, ама някакси като по никакъв начин, наистина, те са дървета, какво да ти кажа? Чудесно. Трябва Виждам, точно и аз. виждам, че Директно най-вероятно сте си просто. останали приятели с тримата Ергени до ден днешен, Най-добри, нали? разбира се. Ма ние имаме общо разговори 5 минути за целия ми престой там. Как се очаква, нали, да изобщо да стане каквото и да било? Ами ти за това влизаш като изкусителка. Да, Идеята е ти да ги разбира провокираш, се. ти да търсиш разговора, Да. ти да търсиш връзка. Ти беше ли там? Аз сега не искам да казвам думата, която 2 пъти вече казах, ти ми забраняваш, но да сте всички заедно в някаква ситуация. Нали? Каза, дайте да си направим една. Аз казах ли го? Казах ли? Няма да го казваш тук. Питала се. казах. Какво повече да направи? Какво Даже повече? бях директна. Изкарате ми къл. Значи няма Бях да ги супер споменавате тия директна. думи тук, моля ви се. Организация. Да. Да. Ами в крайна сметка, ето, предложенията аз ги давам, по който се навие. Добре, чакам малко сега. Понеже гледам, че ти става много, много удобно на този стол, подготвил съм ти неудобни въпроси, но тях, драги зрители, ще видим след рекламите по BTV. Здравейте! Връщаме се след рекламите с моята компания. Продължаваме да си коментираме Ергена, а до нас седи и участничката Кати Дойнова, която за жалост вече не е в Шри-Ланка. Продължаваме нашия разговор. Кати, вече да започнем с малко по-така въпросите, по-интересните въпроси. Влизайки в предаването, на визитката се представи като инфлуенсър. Да. Ти инфлуенсър ли си? Чак инфлуенсър, не, ама нали се сещаш, че има там едно поизрязано 5 изречения, дето аз казвам, занимавам се с глупости. Да, каза, че се занимаваш и с нищо. Всъщност, какво работиш? Ами като цяло, нищо. Чудесно. Правя реклами на секс шоп по принцип от 7 години. Репортерка съм за Стар Репортерс. Където пак говориш за такива мръсни теми, предполагам? Да, то даже съм и към едните теми, съм и към секс шопа, който рекламирам. Всъщност и там се раздават някакви неща. Има ли някакви промоции? Две заедно. Две в едно. После ще си поговорим. После ми е интересно. Кукушка, бе, братле! Ама аз имам интерес, бе, питам нещо, някаква изгодна. Женен човек, братче, обвързан с дете. Именно не детето. Извинявайте, нещо. Добре, ама сега в крайна сметка това не е нищо. Сега работиш ли или не работиш? Аз се обърквам. Ами, сега взимам пари, разбира се, за това нещо. Да, може би работя, окей. Добре, това работи. Как ще го наречеш? Какво работя? Не знам, аз... Промоутър. Как се издържаш? Това е въпрос. Въпросът е, да, смисъл ти на Ти тия за години- издържането ли ме питаш или дали работиш? Защото има различни... Те са свързани двете неща. Горе-долу са свързани, да. Как горе-долу? Ами Ти какво ядеш? всъщност... като Освен с вилица, в смисъл, не трябва да си купиш храна. Да, така е. Значи сега, преди последните ми големи финансови постъпления са от колелото на Ергена, което е от Инбет онлайн. Чакай. Няма да правим реклами, моля ти се. Да не Моля ти се, няма да правим И реклами. всъщност след това ми извъннаха за Ергена да участвам и помислих, че е съдба и за това се записах. Хората питат това чисто практично, защото на всеки нормален човек, който седи вкъщи, без значение дали е касиер, банкер, шофьор, каквото и да е, си казва, добре, тия жени как съществуват. За това е въпроса, нали, макар и да звучи леко агресивен, ама то си е така, защото някой седи и казва, аз ходя на работа от 8 до 5 и изкарвам някакви пари, а тя какво прави, как живее, как съществува. И това е въпроса. И извинявай, отваряме скоба за това, което каза, че нали, някакви мъже те издържат и така. Да, разбира се, като си имам приятел, нали, той поема главно грижите за мен. Но иначе... Влияеш ли се от това, което пише за теб по социалните мрежи? Изобщо не гледам. Аз, понеже си направя труда да чета къде какво пише за моите участнички, защото след това ще дойдете при мен.
съм чел за теб някои неща. Ще се депресирам, ако ги чета, затова... Да, примерно, чел съм, понеже говорим за това с какво се занимаваш, чел съм неща от сорта, нали, само съм ги чел, не казвам, че е така, че примерно си момиче на повикване. Това по някакъв начин притеснява ли те? Не ме притеснява да пишат каквото искат. Аз не ги Защото чета не е даже вярно. тия коментари, не ме притеснява изобщо. Да, това хубаво е са да го непознати уточним, хора. защото аз съм чел и за мен много работи, нали? Затова те питам някакъв въпрос да кажеш, вярно ли е, не е ли вярно? Добре, питай ме, няма Да, и проблем. Не, но съм имала доста мъже, гаджета, приятели, които са ми издържали, така че може би за това го говорят. Неприлични предложения имала ли си? Много. Така. А в цифри? То всяка жена има. А в цифри били ли са? Те винаги са главно в цифри накрая. Ще ме прощаваш, обаче трябва да знам. Дай ми някакъв пример за има всякакви... Пример за някаква цифра ми кажи. Не, стига сега примери. Ще ти отворя после да видиш. Ще ми отвориш да видя? Обещаваш ли? Обещавам. Ама да Добре, му покажеш после ще снимки, погледна. да са ти пращали. Той Ох, му е забавно. мале. Добре, поне колко цифри са? 4, 5? Не, до 4 цифри стигат. До 4 Чак цифри. 5, не. Ама в евро или лева, защото вече сме в евро. Ако са били в лева, мога да са 5, сега вече да са 4. Да, сега са си 4, със сигурност, ама... Не, на мен Това ми е са глупости, интересно. защото това са психопати, които просто си пишат и реално накрая просто предлагат сумата, за да получат уж нещо. Добре, как на мен не ми пеше някой Марто, ети 10-15 хиляди евро, ако мога да... Те не ти ги дават. На мен ако ми ги дават, ще ги вземам, а не ми ги дават, нали? Те ще ги дадат, ама явно ще искат нещо в замяна. Силно се съмнявам да ми ги дадат. Просто това са луди хора. Аз исках да попитам просто, Да. как така някой мъж въобще тръгва да пише на една жена, ети тия пари, еди какво си. Айде да... Ти нямаш този проблем, защото жените те обожават и те искат без Няма пари. нужда да друга стигаш до категория човек. финанси. Видиш? Ти и Марин сте съвсем друга категория. двамата. Не. Добре, как чакай, те питам някакъв друг въпрос тогава. Как се определяш като независима жена ли? Не, чак независима. Демек си зависима жена. След като гаджетата ми ме издържат, Добре, да, съм си зависима от някой. А все като пак. нямаш гадже, Гледам да имам. гледаш да намериш ново. Това е добра стратегия, между другото. Сега в момента не. Демек сега в момента имаме проблем. Да, малко сме в проблемна зона. Значи ще помоля всички зрители да знаят как в момента си търси гадже, защото трябва да се оправят разходите по някакъв начин. Живота става все по-скъп, да. А колко пари трябват на месец, реално, човек? Не, аз не харча чак толкова много. Сега различно зависи от кой месец е, зависи дали ще ходя някъде. Но главно, примерно, до 2-3 хиляди евро. Нали, вече сме в евро. Да, евро, да. Добре, а Може това... и в лева, зависи колко се... Добре, ти примерно имаш корекция на бюста, нали така? Да. Тази корекция ти ли си я плати или някой ти я плати? Подарък ми е. Подарък ти от някой твой бивш приятел? Да. Това съзнателен избор ли е или е стечение на обстоятелствата? Имам предвид, ти нямаш какво да дадеш и затова избираш да не работиш, а да бъдеш издържана, или решаваш, че това е по-лесно? Няма нападка и агресия в този въпрос. Първо, че е по-лесно определено. Второ, че така ми се е стекал някакси живота, че никога не ми се е наложило да започна да работя от 9 до 5. от връзка във връзка. Не е нужно да работиш от 9 до 5. Ето, примерно, това с репортажите, то си ми е като хоби и го правя, от него изкарвам някакви пари. Те не са много, разбира се, но пак Не, го просто правя. ми е интересно, защото аз от друга гледна точка как живееш спокойно по някакъв начин. В смисъл, не ти ли е притеснено в момента, когато нямаш гадже, ти си свикнала да кажем да разполагаш с повече пари, когато той те издържа. В момента няма мъж, който да те издържа. Не ти ли е напрегнато? За толкова години се нещо съм събрала от всички гаджета и така нататък. Отделно пак казвам, онлайн платформи, в които играя доста, ми дават като цяло на томболи особено. И така. Понеже спомена за репортажите, Да. имаш ли си някой любим репортаж? Любим репортаж мой. По някоя тема, която много ти е харесала, да речем. Сигурен ли си, че искаш да я кажа в... Не съм сигурен, не знам, защото наистина не знам. Там се питат за нещата, дето Май не съм много сигурен, май не искам да ми я казваш в такъв случай. Сигурен. Добре, горе-долу така кажи възпитано, като за сутрешно предаване. Не. Нямам определено, нямам любима. Те всичките са някакви глупости, които съм питала. Ти си давал такива интервюта, те седят си крещат в лицето, защото има музика и
С колко човека едновременно? Аз наистина нямам представа за какви точно Не, репортажи става това въпрос. е само един репортаж, дето си крещиме в една дискотека, дето някакво студентско парти имаше. Иначе на Витушка въпроси просто... На Витушка Като въпроси. статистика си вода. Да, бе, кога е създадена Анкети, да България и те не знаят. Обаче на по-друга тематика. По-друга тематика, такава по-между мъж и жена тематика. Да, точно така. Чакай в Добре, съвременния нека да минем, искам да ви пусна едно видео, да обсъдим все пак Марин. С нощи влязох в положението на един от ергените. Ето защо. Да се науча кога да казвам не. Когато една жена ми каже, ела прегърни ме, на моменти ми е малко трудно да кажа не, защото... Вау, това е много дълбоко. Да. Ако си имам човек до себе си, естествено, че няма да го направя, но като нямам... Не знам, трудно ми е малко на моменти. Марин става ли жертва на всичко това, което прави, всичкото това фаворитизиране на момичетата и те май вече искат много от него? Аз имам един въпрос. Защо те копираха с агентите? Да, между другото, ми направи впечатление. Искаш да си тая агент да си вкара и той. Леле, аз... Ами той има един съвършен ерген от всички сезони. Да, Това е- Но и фразата на Нора, в моменти фразата на Нора Да, пак е... ще ме изумиш. Значи, Норче, айде да си намериш нещо Трябва по-оригинално. да я възпяваме. Ще ме изумиш. Крис на срещата с Татяна прави така. Хора. А това какво е? Той това си е Марто моя, цял това си е сезон моя прави жеста, така така. се И прави. Крис застава Значи и това той е, така. изучаваш, това е страхотно. Значи патент това е... на трите твои неща трябва да удариш. Това е. Да. Ама вижте, ти като един истински инфлуенсър, ти просто имаш части от себе си и енергия, която излучваш и хората искат да приличат на теб. Аз си мечтая като стана на твоите 50 години, аз искам да стана като теб. Ало. Айде, целувайте се. По-турски. Аз съм топ, бе. Топ съм, бе, както на Марин му казва. Топ си, бе. Топ си, бе. Маринката обаче знае всичко. Знае къде да удари в правилния момент. Значи той може да е, както тя казва, може да е стеснителен, може да е нападателен, така леко агресивен, нали, в поведението си. И в същото време на последния коктейл дето говореше, клюкареше едва ли не с жените, хихи, някакви такива неща. Беше... той дори това знае как да им влезе под кожата. Все едно, аз ще съм и приятелка и те жените пак го намират за Добре, секси. Кати, кажи, вие там виждате ли го това нещо, че той към всички се държи реално все едно са му фаворитки? Аз отстрани го виждах, но те повечето вече са влюбени в него и го обожават и може би не могат да се видят отстрани. А кой ерген ти се стори най-готин, най-свестен, най от тримата? Значи с Стоян най-много можах да си поговоря и беше най-така по-земен, по-нормален. Крис е много надут, страшно надут. Не знам дали е заради това, че нали, са се върнали от Франция заради него и са напуснали работа и така нататък. Но да. Ами за мен е много надут. Не знам, може би заради многото жени изведнъж му се е дигнало самочувствието. Маринчо той е маничък, не знам, сладък е, ама... Мъничък, ама с опит. Да, явно е с доста опит. Какво ги прави жените? Да. А според теб, искам да чуя твоето мнение относно това, че той иска да има свой близък човек измежду всички жени. За кого, заради кого иска да има близък човек според теб? Само заради Михаела или заради някоя друга? Той има Усетила първата ли ми си? братовчетка Вероника, как да няма? Според мен просто иска да го направи да прилича на мен, разбира се. И това да. Кати, за жалост, аз силиконов бюст не мога да ти подаря, роза не мога да ти дам, но мога да ти дам един подарък, един спортен комплект от нашите приятели от Карма. Благодаря. Заповядай, това е за теб. Много хубаво. Марти, на мене нещо няма ли? Съжалявам, Ана Мария, но ти миналата година, каквото е имало да взимаш, трябва да си го взема миналата година. Миналата година? Нищо не ми даде. Спонсорите ни тогава бяха слаби, явно сега са по-силни. Реванширай се, човек. Миналата година обаче имаха по-силен каст. Човек, станала съм в 7 заради тебе. Поне един подарък можеш да направиш. Не те ли е срам? В 7 си станала. Аз се сещам какъв подарък мога да ти направи. В понеделник ще имаме кой да знае. Може да го гледаш по телевизията. Само той и Сашо Кадиев най-много ги излъчват. И ти се конкурираш, да те вкарат и в вечерните новини, централната емисия. И там ме искат. Може да казваш времето. Навсякъде ме искат, човек. И за времето ме искат. Тоест, на някой мен друг подаръка не? ще ми е да гледам Мартина още една вечер. Страхотно е. Това Някъде другаде не те ли искат? Предлагам тогава да видим тизъра за понеделник, кой да знае, а? Хайде да го видим.
Кой да знае, музикално-сатиричен двубой с Дара Екимова и Мартин Николов, Елвиса. Добре, сега ще го кажа за първи път, до сега не съм го казал никъде, но Добре. другата седмица официално се завръщам в Ергена, в Шри-Ланка. Ти? А ти много не знаеш, защото да не дойде и аз в Ергена. Аз не мога да повярвам. Бал-бал. Бал-бал. Кой да знае? Понеделник, 20 часа, BTV. Понеделник, 20 часа, BTV, кой да знае. Ще гледаме. И ще разберете, ще бъда ли в Ергена, какво ще правя там, защо ще съм там, ако съм там всъщност. Според мен ти ще бъдеш там в качеството си на нотариус и просто ще вземеш някакви законодателни мерки към тия своеволия. Не, според мен ще даде съвет на някои от ергените в национален план да се оженат и в преди обед да се разделят. Аз защото ще ви- Според мен няма да си даде тук така лесно място. А не моля ли Така пък, ще не си моля ли пък съм остане. четвърти ерген, да влезна четвърти ерген. хора, ти не си слушайте, ерген. бе, аз ще Мария ви има обясня. опит, тя Аз знае. знам. Какво аз? Ма аз ще ви кажа, вие не разбирате. Цвети не е в командировка. Просто правим преход, защото Мартин влиза четвърти ерген, избира си ергенка и трябва нов водещ, разбирате ли? Просто днес трябва да свикнете Да. с мен. Аз отивам. И след Е, вече не е. вие се седите. Обаче аз колкова такава ли била трудно го пускам, да знаете. Най-накрая да Да, имаме и аз красив така водещ. мисля. Най-накрая да имаме красив водещ. Ето, Просто... да. Ти може да го нямаш още скоро време, защото може да те няма, ако продължаваш така да ми говориш. Нали? Според мен е време. Според мен е време, позволява се прекъсване. Благодаря ви, че бяхте тук, че коментирахме. Кати, беше ни приятно. Благодарим ти, че все пак дойде, въпреки дребното закъснение. И така, следва приключение с Зара. 5 жени ще са на кон в Пакистан. Веднага след паузата.